Водеса завръща след рекламите. Време за политическите коментари. При мен в студиото са Юрий Велев, заместник главен редактор на 24 часа, и Стояна Георгиева, главен редактор на Медиапул. Здравейте. Здравейте. Сега с вас имахме задача днес да обсъждаме най-вече проекта кабинета Росен Желязков и възможностите за неговото избиране. От тази сутрин обаче трусовете в ДПС стават прекалено силни. Изглежда, че се сблъскаха две от големите тектонични плочи за движението. Ахмед Доган през Рамадан Аталай и Делян Пеевски. Казвам за нашите зрители, тази сутрин Рамадан Аталай обяви, че Делян Пеевски управлява движението като лична фирма. Обяви, че Ахмед Доган не е съгласен с всичко, което се случва през последните седмици в ДПС, и че личната му препоръка е ДПС да не гласува за правителството на ГЕРБ СДС, правителство на малцинството. След малко ще видим първите коментари по тази тема в видео, което подготвят нашите продуценти. Преди това обаче, госпожо Георгиева, колко силен е трусът в ДПС и какво влияние оказва върху цялата политическа обстановка в страната? Това, което наблюдаваме, интервюто тази сутрин на Рамадан Аталай и публични декларации вече на представители на местни структури на ДПС. Вчера излезе още една. Това са видимите белези. Това е върха на айсберга, наистина, на някакви доста по-сериозни и дълбоки процеси, които текат в тази партия. А между другото е много важно какво наистина се случва там и каква ще бъде развръзката, защото всъщност това е една партия, която тя винаги е имала много сериозно участие и значение за политическия живот в България. И аз бих казала, за съжаление, като една корупционно определяща структура в този политически живот и в цялата държава. Но с присъствието на Делян Пеевски, особено след като той беше избран за съпредседател на партията, тенденциите доста се задълбочиха. Така че мисля, че и избора на новото правителство и много други процеси в държавата ще бъдат функция на изхода от тази вътрешна битка в движението за права и свободи. Господин Велев, преди днешното интервю на Рамадан Аталай, вчера се появиха редица местни организации от по-малки градове, от по-големи градове, които обвиняват Делян Пеевски в, включително имаш изрази, като криминален подход, като използване на МВР и въобще на структурите на МВР в опитите на Делян Пеевски да овладее партията. Рамадан Аталай тази сутрин заяви, припомням отново за нашите зрители, че Ахмед Доган е изпратил специално писмо до Пеевски, в който му припомня, че той не е председател, а съпредседател. Какво се случва? Вижте, в ДПС винаги нищо не е такова, каквото изглежда на пръв поглед. Има две обяснителни схеми за това, което се случва. Едната е, че за конфликт между Доган и Пеевски, другата е, че действа съгласувано. Коя е вярната, ще видим, както се казва, времето ще покаже. Защото преди това пък видяхме господин Пеевски с местни лидери от ДПС в събота. Новото начало продължава или как беше там. Който не го е разбирал, остава в мина. Само една вметка. От преди малко Пеевски е обявил, че Ахмед Доган се опитва да нареди на парламентарната група на ДПС да не гласува за правителство ГЕРБ СДС. Да, това също обаче предстои да видим дали е така и дали ще се случи в 13 часа. Нека да погледнем общата картина. Всъщност ДПС не е изолирано. Това, което се случва след изборите, всъщност е един голям трус навсякъде. И затова и стига и до ДПС. Значи ППДБ остана без Христо Иванов в оставка, другите лидери не говорят или говорят неясно какво. БСП без лидер, сблъсъци в партията. За величие изобщо да не говорим, те са черна кутия. И ето и ДПС. Защо е така? Нещо се случва. Според мен обяснението е, че ние живяхме 4 години в един черно-бял филм. Отново ще трябва политически, да прекъсна, да. Новина от току-що. Единодушно решение на групата на ДПС изключват Рамадан Аталай от парламентарната група на движението. Да, динамиката е голяма. Очевидно е, че в парламентарната група на ДПС е силният човек и Делян Пеевски. Да. Той е черно-бял филм, който живяхме последните 4 години, беше ясно кои са ангелите, кои са демоните. Той постепенно започна да става цветен.
оказаха се, появиха се някакви други партии, които набират мощ, после се разцепват. Изобщо картината е по-сложна и тепърва ще видим колко. Продължаваме разговор в студиото след секунди. Нека чуем Делян Певски. Има ли разлика в отношенията между вас и господин Доган? В личен план? Не. Партиен план? Аз ще изпълня волята на хората. Тоест партиен план е... Вижте, аз съм председател на ДПС. Господин Доган препоръчал ли да не сега това правителство? Казах, че опита се да го направи кой? Вижте, вижте, колеги, ДПС трябва да изпълни волята на своите избиратели. Нашите избиратели са ни пратили тук да имаме правителство. А ако нямаме правителство с първия, с втория или с третия мандат, ние подаряваме на Путин България и на всякакви спасители. Благодаря ви. Господин Пески, може да кажа, че има декила вече в ДПС. Как ще отговорите на появилите си информации и спекулации, може би, че има чистка в ДПС? Няма чистка в ДПС. Ви забелязвате ли да има чистка? Просто има снемане на доверие, но това не е чистка. Това е акт на областния съвет. И резултатите на последните избори ги оказват. 6500 гласа, това е подкрепата. Мисля, че това говори само и това е факта и оттам трябва да тръгнем, защото ние сме политическата партия и изборите и числата говорят. Чухте представители на местни структури на ДПС, които изведнъж по някакъв начин се оказаха в парламента. Чухте изказване на Делян Певски, който обяви, че е длъжен да изпълни волята на избирателите и че мандат трябва да, и че правителство трябва да има с първи, втори или трети мандат, иначе България ще трябва да попадне в ръцете на Путин. Продължаваме разговорите в студиото. Стояна Георгиева, главен редактор на Медиапул. Става ли абсолютно видимо за всички скритото влияние на Делян Певски в цялата политическа система? То вече е прекалено явно. Всичките досегашни предположения, че той контролира съдебната власт, МВР, настояването му Калин Стоянов да остане на този пост, което очевидно помогна на представянето на ДПС на тези избори да стане втора политическа сила, тези неща имат значение. Ето сега разбираме, че той дори си позволява да вкарва МВР вътре в партийния живот. Привиквани са хора от местни структури в полицията заради това, защо не му дават печата. И начинът по който чрез владявайки тези силовите, репресивните органи в държавата, Певски успява да контролира други политици, хора и процеси, сега същото нещо го прилага в Движението за права и свободи. Нищо чудно, тези хора, които сега са дошли в парламента, да са били по някакъв начин възнаградени, купени и така нататък. Твърди се, че той е купил втория ешелон от партийните структури. И това е един подготвен процес. За мен е много странно в тази ситуация къде е Джевдет Чакъров. Къде е втория съпредседател? Къде е самия Ахмед Доган и едно писмо, което прочете Рамадан Аталай, не означава нищо. Твърди се, изглежда, че Ахмед Доган май няма достъп до сайта на ДПС. Той дори да иска май да публикува нещо, няма къде. Господин Велев, имайки предвид вчерашните поредици от изявления на местни структури на ДПС против Делян Певски, имайки предвид днешното интервю на Рамадан Аталай, аз лично не си спомням такъв отпор даван на Делян Певски в страната. Възможно ли е образно, така да кажем, новият силен човек от ДПС да си счупи главата по чукарите на Кричим и Ардино, вместо из центъра на София, където 10 години се провеждат протести против него? Вижте, аз не съм чак такъв добър познавач на процесите в ДПС, пък и не знам кой е. Последните 30 години, си спомням, имаше поне 5-6 труса в ДПС, свързани с вътрешни бунтове и сътресения. За мен това, което виждам, това, което се случва, е, че хаотичните движения в българската политика започват да се засилват все повече. В смисъл, до сега някакси картината беше подредена. Имаше две политически култури. Едната, свързана с големите градове,
по-младите, хората свързани с по-свободни професии, по-глобалистично настроени, и другата по-традиционалистката. И тези две култури бяха в сблъсък. Сега вече какво точно се случва, откъде излизат, накъде се насочват младите, дори ако щете, това изобщо не е сигурно. И какво ще се случи на едни следващи избори, според мен може да очакваме черен лебед. А черен лебед е един термин, който е въведен от Насим Талеб. Неочаквано събитие. В някакъв смисъл, мен ако питате, черен лебед беше и създаването на сглобката, черен лебед беше и влизането на величие в парламента. На следващите избори може да очакваме още по-едър. Добре, за да приключим темата с ДПС и да минем към съставянето на евентуалното съставяне на правителство, знам, че е спекулативен въпрос, но при един тежък сблъсък Пеевски Доган, кой има по-голям шанс да излезе победител? Единият вариант е тази партия да се разцепи. Поне парламентарната група ми изглежда невъзможно, имайки преди единодушното изключване на Рамадан Аталай. Парламентарната група е доста монолитна, но да не забравяме, че той Делян Пеевски, затова имаше нужда от нови избори, за да си направи той да излъчи тази парламентарна група. Нали така? Аз мисля, че като гледам и поведението на Бойко Борисов, той в момента съжалява, че се бори с глобката, в която все пак ГЕРБ имаше думата. Така че какво ще се случи в ДПС е доста непредсказуемо, но като се има предвид Пеевски какви командни лостове държи в ръцете си, мисля, че има доста сериозен шанс той да остане начело. Господин Велев, сблъсъкът Пеевски Доган. Нека да видим. В смисъл, бъдещето ще покаже. Както казах, има две версии по въпроса. Дали въобще има такъв сблъсък? Добре, нека да влезем да погледнем към 13 часа днес, когато би трябвало да се гласува правителството на Росен Желязков. Очевидно ГЕРБ ще гласува за. Очевидно, поне това, до което виждаме до момента, ДПС ще подкрепи монолитно. Какво става обаче с останалите играчи? Очаквате ли някой от тях да даде гласа си за правителството или очаквате по-скоро някой от парламентарните групи, така да, както го нарече Бойко Борисов, да излезат от залата, части от тях да излезат от залата? Доколкото разбрах сутринта при гласуването на кворума, не бяха всички депутати. Мисля, че имаше 219, което означава, че 110 депутати са достатъчни. Аз мисля, че нещата са ясни и че партия величие, на което все повече и казват веселие. Това е другото разцепление в парламента, което няма време да обсъдим, но бяха засенчени техните драми от ДПС. Да, като гледаме как се развиват нещата там, нищо чудно, матчът да е уреден. Но аз още този ден, на 1 юли, като гледах и слушах лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, той беше с Росен Желязков при президента, останах с впечатлението, че той очаква да има такива трикове и че не той ще ги урежда. И някак си не се забелязва ентусиазъм и желание на ГЕРБ да направят това правителство. Те изглеждат като в момента, като че ли изпълняват някаква чужда воля. А волята е на този човек, който се изказа преди малко. И зад него има една свита хора, които очакват, които това е залога да го подкрепят. Това е сега предполагаемо, участие, да кажем, че участие мнение, във властта. Господин Велев, вашето мнение. На къде се движи нещата? Съгласни ли сте, че говорим за Делян Пеевски, че той е човекът, който стои зад правителството, предложено от ГЕРБ СДС? Или напротив, Борисов пое пълната отговорност? По състава на правителството аз виждам, че Борисов извади един чисто партиен отбор с силни фигури. Т.е. това, което се вижда публично, е, че се представя един силен партиен кабинет. Кой стои зад него, хипотези много. Както и какво ще се случи в 1 часа, също е малко като гадаене на Боб, защото хаотичните процеси в парламента са прекалено много, за да се изчисли. Добре. Дали ще има 11 души, които няма да влязат и по този начин ще падне кворума. Дали някои 6 души или 7 трябваха, за да се достигне до 121. Но с 121 души, как се прави кабинет? За мен по-важното е, че ние през цялото време говорим, нали, правим някакви изчисления. В същото време, все пак, има неща, които трябва да се направят в България.
трябва да се говори за по-принципни неща. Какво правим с образованието, пътищата, енергетиката, икономиката и всичко останало. Този разговор го няма. Мисъл, живеем си като така в една весела държава, като в чалга песен. Господ е българин. Да видим. Има такъв народ. Бяха доста активни след изборите. Поискаха третия мандат. Последните седмица се скриха. Те всъщност са едни от хората, които могат да осигурят или да не осигурят мнозинство на кабинет на мнозинството на ГЕРБ СДС. Какво очаквате от тях? Аз да ви кажа, те откакто са влезнали в политиката, в парламента, те се държат като провокатори, откровени. Така че аз очаквам от тях само и единствено това. В момента позицията им в 50-я парламент, те са предпоследна политическа сила, да претендират за третия мандат и за да представят експертно правителство, при положение, че още на първите разговори, които имаха с ГЕРБ, и тогава ГЕРБ се съгласиха контактната група, че да, такава една формула устройва и ГЕРБ, за да се получи една по-широка подкрепа. Така че аз от Има такъв народ очаквам само провокации и мисля, че те няма да подкрепят правителство с първия мандат. Господин Велев. Да, и аз така очаквам. От друга страна пък наистина да се стигне до трети мандат и до експертно правителство, това е прекалено сложно и нестабилно за да се случи. Така че не очаквам нещо да излезе по този сценарий. Накрая, лицата в предложения кабинет на Росен Желязков. Какво ни казва Борисов с включването на имена като Теменушка Петкова? Човекът отговорен за турски поток, изключително много скандали. Около Делян Добрев, около Костадин Ангелов. Казва ли аз съм тук отново? Говори по-скоро на партията си или говори по-скоро на обществото? Той говори много силно на партията си. Действително, Борисов и той го каза ясно, че този път наистина имат една ясна преднина пред останалите, макар и абсолютно недостатъчна. И той предлага партийни фигури. Голяма част от тези партийни фигури са много удобни на Пеевски, но в това проекто правителство има поне 2-3 лица, които виждам, че са на ДПС, вътрешния министър, министъра на финансите, Делян Добрев, който така по време на предходното правителство, те бяха партия с Делян Пеевски и по отношение на енергия, и по отношение на други политики. Тоест имате предвид, че са гласували заедно определени не само, че са гласували заедно, просто проводници на един и същи интерес. И на мен този кабинет много ми напомня на кабинета Борисов 3, когато Пеевски задкулисно седеше. И ако си спомняте по време на протестите 2020 година, Бойко Борисов смени 3 министри на финансите, на МВР и мисля, че на икономиката беше Караниколов, заради това, че има съмнение, че са свързани с ДПС и Пеевски. Тук виждам аз... После обяви, че аз ги махнах, за да няма напрежение, не са добре, свързани. Добре, добре. Нека да е било така. Аз мисля, че в момента този комплект, който се подготвя и ще бъде представен, устройва и ГЕРБ, устройва и ДПС, но не устройва Бойко Борисов, защото имиджово за него не е добре да управлява в такава комбинация. Господин Да, абсолютно съм съгласен. Той е много прилича на кабинета Борисов 3. А кой зад кого стои, вече малко ми е сложно да кажа. В смисъл, връзките доста се оплетоха, динамиката е голяма. По-важното е да се замислим какво се случи в тая България за 4 години, че 4 години след кабинета Борисов 3 пак имаме на масата кабинета, така да се каже, Борисов 3. Добре, много ви благодаря. Стояна Георгиева, главен редактор на Медиапол, Юрий Велев, заместник главен редактор на 24 часа. Започнахме политическите коментари в студиото в деня на гласуването на проекта кабинета Росен Желязков и в деня, в който като че ли става ясно колко огромна е силата на Делян Пеевски, не само държавата и вътре в самото движение за права и свободи. Разбрахте, да, Рамадан Аталай, един от доайените на движението, вече е изключен единодушно от парламентарната група. В същото време, по думите на Аталай, Доган иска ДПС да не гласува кабинета на Росен Желязков. Предстои да разберем какво ще се случи. Продължаваме да следим темата реклами.